Здравейте! Днес се включвам да ви споделя моя метод, с който си правя Vision Board или карта на мечтите, карта на съкровищата. Надявам се да е много полезно. Направила съм го конкретно за майки с малки деца, които са минали или сте родили предната година, или имате дете на до 2-3 годишна възраст. Смятам, че ние майките имаме изключително голяма нужда отново да се завърнем към себе си, за да бъдем най-добрата си версия, да бъдем по-щастливи, за да могат да са щастливи и нашите деца. Правя си Vision Board от може би 15 години, като в началото съм ги правила върху картон, а в последствие минах към това да си ги правя дигитални. А, с какво това видео се надявам да е различно и да ви помогне. Първо ще бъде много кратко. Ще можете да си го паузирате, но ще бъде изключително дълбоко. Повечето видеа, които виждам по темата, се фокусират само върху крайния резултат, който е картата, а всъщност това са може би последните 20% и са не че незначителната част, но без една стабилна основа няма как да направим хубав, дълбок, свързан наистина с нашите най-дълбоки съкровени мечти и желания Vision Board. Като резултат, ако не поставим правилни основи, той често или забравяме за него, или тези цели, които сме си поставили там, са по някакъв начин не резонират с нас, те няма да се случат, ние няма да предприемем действия към тях, или ще са повече като wish list, неща, които би било хубаво да станат. Оп. Да. Защо е адаптирано за майки? Ето защото аз съм една майка с две близначки на 9 месеца и едното се събуди. Така че, нека да започваме. Какво е необходимо, за да си направим хубав Vision Board? Много е важно да си направим една саморефлексия на предишната година. Ако сте си правили Vision Board предната година, отворете го, вижте го. Ако не сте, нещо, което също може да направите, е да си отворите телефона и да си разгледате снимките там от последната година. Като искам да си зададете следните два въпроса. Първият въпрос, и сега искам да мислите само единствено върху него, е: какво направих добре през изминалата година? С какво се справих добре? Кои от нещата, които направих, може би ме изкараха извън зоната ми на комфорт, накараха ме да порасна, да се разширя, да повярвам повече в себе си. Може да паузирате тук и да си отделите няколко минутки да отговорите на този въпрос. След като го направите, ще ви фокусирам вниманието към следващият много важен въпрос, а то е именно какво можеше да направя по-добре. Има ли цели и неща, които съм си поставила, но не направих? Защо? Може би те не са били достатъчно важни за мен, може би не съм си планирала правилно времето, или пък съм си поставила твърде много цели. Така че, каквото и да е, какво е това нещо, което можехте да направите по-добре? Най-добрият начин е да разгледате нещата, които не сте постигнали. Например, ако си искала да имаш повече време за себе си, като майка, може би ти е било трудно да делегираш задачи покрай децата на други хора. Може би, ако не си успяла да намериш време за тренировки, в момента те боли тялото, кръста и усещаш, че не можеш да участваш по най-пълноценния начин в живота на детето си. Може би не си отделила достатъчно внимание върху това да тренираш, за да бъдеш здрава. Просто паузирай сега и си помисли какво можеше да направиш по-добре през изминалата година. След като направиш това, можеш също така, един инструмент, който аз много обичам, е колелото на живота. Към това видео ще ви дам да си изтеглите един кратък наръчник, мини работна тетрадка, в която съм ви нарисувала колелото на живота. Изключително много използвам този инструмент, откакто станах майка. В смисъл, ползвала съм го преди, но откакто станах майка още повече. Тъй като когато съм вкъщи и съм в тези постоянни задачи, цикъла на кърмене, смяна на памперс,
хранене на бебе, преспиване на бебе, домакински задължения, всеки нещо иска от теб вкъщи, е много лесно да започнеш да живееш един живот на автопилот и да забравиш да направиш една среща със себе си. Колелото на живота изключително много ми помага за това. Ако не сте чували за него, даже сега ще ви го покажа. Ще го сложа ето тук. То е разделено на 8 части, като пица или като торта. И имате всяка една сфера от живота. Може дори да ги смените малко. Стандартното колело на живота има здраве, финанси, кариера, личностно развитие, семейство, хобита, забавления. Аз, например, си промених едната сфера, откакто станах майка, и си я сложих да е почивка, защото много често забравяме да включим това в плановете си. Аз смятам, че е изключително важно. Докато редактирах, видях, че не съм ви обяснила как се попълва колелото на живота. Идеята е следната. Навсякъде отбелязвате от 0 до 10, давате оценка на тази сфера във вашия живот, като центърът на кръга е 0, а кръга самия е десятка. Така че слагате оценка, ако оценката ви е 5, някъде по средата на линейката отбелязвате и свързвате всички точки. Като идеята е, че ако някои сфери са много зле, а пък други много добре, имаме един дисбаланс и колелото на живота не се върти добре и усещаме дискомфорт. Така че идеята е да имаме баланс, като също така, освен баланс, се стремим и да подобряваме всяка една от сферите в живота си. Това, че сме майки, смятам, че трябва да си поставяме по-малко цели, да бъдем изключително фокусирани, тъй като наистина разполагаме с ограничен ресурс и енергия. И все пак е хубаво, когато си помислим за предстоящата година, да си позволим да помечтаем малко по-смело и да си поставим някакви идеи, цели. Аз по принцип не обичам да си поставям много конкретни цели. Предпочитам да си поставям системи, да си мисля това в каква жена бих искала да се превърна. Като казвам каква жена, каква майка, каква жена, каква дъщеря, каква приятелка, каква внучка, защото жената има изключително много роли и функции в живота и често те остават там някъде не измежду нашия to-do list. Така че, когато отделяме това време, нека да помислим какво искам лично аз, какво ме зарежда и какво бих искала да постигна. Като най-добрият начин, който аз съм открила, е затворете си очи и просто помислете, ако в момента разполагахте с всички ресурси, цялото време на света, имахте подкрепа, какво бихте искали да направите? Има ли нещо, за което сте се спирали? Този въпрос ви предлагам да си го зададете и да помислите върху него дори повече от един час, един ден. Може да си отворите тетрадка. Аз между другото си го правя в тетрадка. Имам една детска, защото тя от преди почти 10 години. Тук съм си писала някакви неща. И искам да ви кажа, че Vision Board ви ще бъде много по-силен, когато в него има много по-малко неща, когато сте по-фокусирани. Има една притча, една история за Уорън Бъфет, как е извикал един от менеджерите си и му е казал: искам сега да си помислиш за 25 неща, които искаш да постигнеш. Мисля, че се е казвал Флинт. Коригирайте ме, ако бъркам точно историята, малко в момента просто я пресъздавам от спомените си. Той му е казал: помисли си за 25 неща, които искаш да постигнеш. Той ги е написал на един лист и след това е казал, Уорън Бъфет му е казал: сега искам да си помислиш за кои са твоите топ 5.
И той си казал, чудесно, нали, ето това са моите топ 5, а като ми остане време ще работя по останалите 20. И Уорън Бъфет му е казал, не, тази година ще работиш само по тези 5 и ще забравиш, че другите дори съществуват. Тъй като той е знаел, че фокусът е много важен ресурс, нещо, което ще не трябва да се подценява. Така че, ако искате предварително, преди да го правите този Vision Board, напишете си абсолютно всичко, за което си мечтаете, неща, които искате. Позволете на съзнанието, въображението ви да мечтае като на малко дете. Но след това, когато седнем да правим самия Vision Board, много искам да си помислите къде сте в момента и какво би било реалистично да постигнете и добавете просто едни още 50% отгоре. Нека да бъде нещо, което дори не знаете как би могло да се случи в момента, но все пак да бъде реалистично. Давам ви пример с числата, тъй като аз много обичам числата. Ако в момента вие изкарвате по 3000 лева на месец, не си поставяйте цел, ако имате да речем малък бизнес или работа или нещо. Въпреки, че знам, че повечето майки не работят, но аз като работеща, това е първото, което ми идва на ум да дам като пример. Може да си поставите пример, окей, искам тази година да започна да изкарвам по 4000, 5000. Направете го малко извън зоната ви на комфорт, но не дейте да си поставяте цел, искам да започна да изкарвам по 60 000 лева на месец. Нали? Това просто го давам като един пример. Ако в момента не тренирате изобщо, поставете си цел да започнете да тренирате 2 пъти в седмицата или 3 пъти в седмицата. Като една тренировка може в началото, особено когато сме с малки деца, да е малка, може да е 15 минутна, може да е 20 минутна. Просто започнете от някъде. Така че това е работата, която е много хубаво да направите преди да мислите за следващата година. И следващото нещо, което искам да направите е да затворите очи, да си представите, че 31 декември 2026 година, т.е. е краят на тази година, и си представете, че отваряте снимките на телефона си и ги разглеждате и попадате на най-хубавите от тях. Какво искате да ви се случи през тази година? Какво би било прекрасно, ако ви се случи тази година? Ако вие го случите тази година? Отново натиснете пауза и си напишете на един лист хартия. Все още просто си фантазираме, рефлектираме. Така че каквото ви дойде на главата, без да е красиво, без да е подредено, просто го излейте на лист хартия. След като направим това, вече смятам, че има една по-добра основа. По принцип тук има много други упражнения, с които можем да рефлектираме, да си припомним кои са най-честите оправдания, които сме си казвали предната година и заради които не сме постигнали нещо. Но тъй като нямаме време, ще продължаваме нататък. Когато си правим Vision Board, важно е винаги да го разделяме на 9 сфери. Аз ще ви ги напиша тук какви са те и ще ви ги включа в мини наръчника, който ще видите под видеото. Защо е хубаво да си го правим Vision Board с тези различни сфери? Като може дори в началото, когато само се визуализирате, буквално да напишете само с думички какво искате да ви се случи, преди да стигнете до търсенето на картинки. Защото понякога какво се случва? Започваме да гледаме други картинки и заглушаваме вътрешния си глас. И става едно разсейване и става едно объркване. Така че много бих ви посъветвала, разделяте на 9 сфери, като например едната сфера ви е семейство, там предполагам, че отделяте много време и ресурси, но едната сфера е хобита и забавления. Една сфера, която смятам, че на нас майките ни куца и затова е хубаво да разделяме нашия Vision Board на тези различни сфери, за да не пропуснем някоя от тях. Давам ви пример, ако вие сте човек, който редовно не тренира, е много вероятно за до година да не си поставите никакви цели, свързани с здравето. Така че, какво стана бе, мамо?
Ето и още няколко съвета, когато започнете да правите вашия Vision Board. Причината аз да го правя дигитално, обикновено в Canva, е, че там имам по-голям избор на картинки, които по-точно резонират с мен и доста повече ме мотивират. То един хак е винаги да си правите и един вариант, който е мъничък за вашия телефон. По този начин, като си го сложите като екран на телефона, винаги ще го виждате. Там си слагам обикновено 4 или 6 снимки и един цитат, като например последната година си бях сложила Do it for your future self, направи го за бъдещето си аз. Другото място, на което аз съм го сложила е на компютъра си, на десктопа. Следващия съвет, който ще ви дам е, освен ясната визуализация, например, ако искате да тренирате и си слагате една снимка на тренираща жена, която ви харесва, добавете и конкретни действия. Ако искате да тренирате, какво искате да тренирате? Ако не знаете, кои са първите 3 неща, които искате да опитате? Колко често искате да го правите? Кога ще го правите? Кой ще гледа децата, докато го правите? Ако няма кой да гледа децата, е изключително важно да е кратка тренировка и да е вкъщи. Ако има кой да гледа децата, е чудесно, ако можете да отидете на пилатес, на групова тренировка, на фитнес. Аз лично много обичам да ходя на фитнес. Много ми харесва факта, че там няма деца. Мога да си пусна музика на слушалките и да се отдам на тренировката си. Аз лично изключително много се изнервям, когато тренирам вкъщи и децата ме прекъсват. Правила съм го, нали, но важно е да намерите това, което работи за вас. Ако не успявате да сте постоянни, значи това, което сте избрали, просто не е вашето. И трябва да опитате с нещо друго. Трябва да усещате наистина удоволствие от това, което правите, от самия процес, защото ако не усещате удоволствие от процеса, никога няма да стигнете до крайната дестинация. Следващата стъпка вече е да отворите един темплейт в Canva и да започнете да налагате ваши картинки, като винаги по средата е хубаво да има една ваша снимка, за да се знае и Вселената да знае, че това е именно вашият Vision Board, вие да се виждате в близо с тези неща. И тъй като току-що мина Коледа, аз даже не съм си махнала още коледната украса, се замислих за още една метафора, с която да ви кажа колко е важен фокуса. Представете си, ако вашето дете ви каже за Коледа, че иска 50 неща. И за нито едно от тях не говори по-запалено, отколкото за другите. Тогава много често вие не знаете кое да му вземете, защото не знаете то какво наистина иска. А няма как да му ги вземете и 50 неща. Точно по този начин работи и Vision Board. Наистина, вие трябва да се фокусирате, вие трябва съзнателно да кажете това е по-важно за мен, отколкото това, това и това. Само тогава цялата Вселена, всички ресурси и хора около вас ще се подредят по такъв начин, че това нещо да се случи. И на последно място, чисто практически погледнато, нямаме много време и ако имаме по 2 свободни часа на месец, на седмица или пък 4, зависи кой ни помага с децата, няма как да работим по 6 сфери, 7 сфери едновременно в нашия живот. Затова най-големият съвет, който имам към вас е фокус. Можете дори да си измислите ето фокус. Приключваме. Оли се разплака. Надявам се това да ви е било полезно. Надявам се до година да имам времето да направя малко по-задълбочена версия, но за сега до тук. Успешно правене и ви пожелавам всичките ви мечти, тези, които са най-съкровени и важни за вас, да ви се сбъднат.